Мене го ревизираме. Изглеждаме съмнителен. Ни най-малко. Има коли пред нас на FIB. Няма коли пред нас. Айде. Вот, какъв е тоя пън, бе? Desktop BG предлагат мощни геймърски компютри, както и яка периферия. Освен това, с промокода G47 ще получите 3 или 6% отстъпка и ще подкрепите мен и канала ми. Охо, шит. Ооо, бодигард. Айде. Байер. Дики, че то си такъв. Лукаут. Гледаш така лошо. Аз съм на минималист. Да. Шейди ли е, човек? Човек, играта... Играта ма показва мене с расти черни гащи и черна риза, както се обличам по принцип, се казва Шейди. Толкова ли съм съмнителен? Съмнителен си. Всички сме костюмирани си. Аз съм купувач, трябва да си взема някоя газарско ламбо, примерно. Да. Нищо. Взех си курмата, бронираната. Всяк, какво прави, какво е дикли? Пай се са. Какви животни. Аз къде да се кача? Ами аз трябва да отида до кодовете. Всъщност приготвим, вие май сте от един отбор. Вие сте от Lookout. Ава ли ти едно жълто, де трябва да отидеш на Meeting Point? Да, да, Meeting Point. Сам че тази кола Nothing-ста знаеш, че е бъгал човек, може да върши сам назад. Как така? Абе, това нещо огромното се управлява супер добре. Кво? И блъска супер добре. Караш танк, моето се управлява като параход. Твоето е параход. Тежка фара ход, я ли? Опак ни говори някаква рала тема. Исто от тенка ще бе. Хелят на бедствие. Ето срещата. Не влизам с... Ой. Изкорубени коли, ма някакво, да. Ой. О. Тук е много шели. Мадърфакър, смърсенал за луца. Само от нещо. Чакай, аз го знам това, ме. Аз го знам, това съм го играл преди супер много време. Оули шит! Обичам ти лише, чем 3 много яки ревюта, некитайски тъжки бъде гуше, чем 3. Мерси много, аз трябва да се качвам тука. Позиции, господа, скамазия. Да, съм позиция. Мерси много, бро. Позиция. Крак геймс за 100-то бета, за 50-то, извинявам се, за 100-то. Скоро ще има още ревюта на китайски шитни, защото са много популярни хората, много смеят. Наприятно. Пригответе си. Къде нещо? Това е схемата. Само убиваме, никога не умираме. Мене го ревизираме, изглеждаме съмнителен. Ни най-малко. Никой не би те заподозрял. Идват ми чета. Ой, чета го пребъра, че може да не харесат играчки. Те първоначално всичко спомням, че беше много окей, после стана мазъл. Гип да кис. Позов за мистър Гип да кис. Дай поп да видим. Има ли хацер? Палки. That bank, that was you, that? Да. Ние ли сме били банката? Какво ще да ви е граф? Стоят двамата... Все едно нямат нищо общо и дощо. Не знам за кого става дума такъв. Никой нищо не казва. Всичко е... Ой, говоря само в присъствие на адвоката си. Това са агентка... Ой, умря, защото беше негър, замисли се. Всеки път във всичките такива хора... Охо, какво става такъв човек? Леле, леле. Замислете се, наистина. Трябва да оградиха. Сега ги почваме. Играчка, момчета! Я, мислим еднакво. Ой, това е къщия финки, бе! Кой ги замерва своя верки? И зад нас има, внимайте. Боите са насякъде, скрит са. Леле, леле. Добре, аз мисля да слизам надолу. Момчета, помощ. Става много... Леле, леле, аз съм надупчен. Скрит са. Я ще вафлички, не забравяйте. Оооо, умирите ми, изруби! Още се появиха, аз ще кампе отляво. Тук защо? Аз ще пазя отзад. Трябва да се една схема. Ай, набих ми глава. В топките. И без живота сме, трябва да се добиваме много. Аз съм толкова зверски надупчен вече. Внимайте, нямаме право на... Имаме само още... Давайте. Взимам някой това, някой пада. Трябва да вземе куфара. И да вземе колите. За хора на моите млади. Къде са нашите колите? Няма ги, дай да вземе и тая. Ма тая е само за двама. Еми тогава си избираме... Вземете другата. Тая е зелената тук, която е и да бягаме на някъде. Въй, що столкс? Качва се. Бягай към жутото, батка. Качва се. О, човек, гледай какво става така. Това е много трудно, човек, те са един.
Откъде някакви хеликоптери прелитат работи? А, ето, виждам бронираната ми кола от среща на улицата, значи мога директно да тичаме към бронираните коли после. Да. А защо? Ама не, то пасане не може. Добре, аз слизам, почвам, тичам след вас, така разбираме ли се? Да. Добре. Аз съм си подкладил сега една. С тази картечница не ми изглеждаш като много legit купувач. Е, аз съм бодигард. А бодигард купувача? Ето ги идват. Време е. Добре се получи. Добре, учета. Дай да се прикрием някъде. Ой. Аз седя отгоре, ще пазя. Ой. Отиде отстрани ги мера там. Да. Чакай сега, не ще дойдат още. Още ли ще дойдат? Взехте ли куфърчето? Не, още не е изчезло. То какъв е? Той е жив, пати. Тоест някакво време. Да. Не се показвайте в тая алейка там, защото ще дойдат. Чайте да имам снахчета аз. Тук ги направих. Давайте, аз съм готов за скамазия. В кола съм. Да, между другото, това е идеята. Ли взема? Може ли да вземе кола? Да, взех кола. Аз просто слизам. Аз ще взема взема куфара. Аз ще взема куфара. Аз съм най-близо до него. А не. Ой! Спугнахте гумата, бе! Някой изпуга гумата. Аз кога взема на тия колата. Хайде, гъжете се бързо. Ай. Прегазихте ме. Чакай да ме бутите. Ай, газ. Давай. Не мога да ме върху тръпвайте. Не мога да ме върху тръпвайте. Аз се плея, няма нищо. Има коли пред нас на FIB. Няма коли да ще пред нас. Внимай с халвата, само това ще ти кажа. Експлозивните бомбички на халва, любимка. Давай, не ти скачи. За кого ти е броня? Тя само добавя тегло. Wait reduction, бро. Айде. Така сега ще направим така. Штоинг! Тук е кретни карти, работи. Бързо да влизаме. Аз пак идвам от Афганистан директ. И аз така майко ме колко съм на дупчен. Ле. Хайде да го пуснем на другия компютъра. Това да зареди GTA. Докато зарежда единия да запишем следващия. Мене ще бамвате, то гузен негоден бяга, нали знаеш? Моето скамазно бебце. Всякакъв план да има ли някой, който трябва да ходи при Давис Кварц? Да, аз всички. И аз се помня за тогава в тази кола. Чай, само малко е така, бе! Готин, гади. Бурнирия Рейч Ровър е много як. Взем да голем бяга, не знаеш. Давис Кварц. Тук помагаме Додо. Без сломо. Додо ме убива. Додо му убива. Додо ми жи. Рип скип за навейдебъл, айо плея. Ей, че обръкахме. Пресечката. Ип. Ай, бягай! На колко ръки си, е? Само аз оцелях. Всичко. Най-силни оцелях. Тесто, колко е броя на колата джипара. Какъв фармърс маркет, ко? О, някой още слуша ли го, какво ни говори? Не. Просто не ви като цили там и какво стане такой човек. Какво стане? Спойлмен и мисля. Сме за всичко. Червени точки, убий ги. Сини точки, не ги убей. Така нататък. Ой. Как се постига? Че има структурна цялост това нещо. Ма не е на фаровете. Личи си, че фризата е много. Ле. Това съм разпарал триъгъл на човек. Мантинелата се беше скрил в храста. Защо? Лад, защо? Какво става тук? Ами нещо пътя обърка, трябваше да... Да. Ми връщам се. Да, и сега тук мисля наляво. И ще стане рано. Да. Съм 50 хиляди реда в чата. Бърсен спаме. Съм, защото спамеш. Ой. Опа! Ай! Не им хареса, че им чупихме бариерата. Той жив, бе! Аз сега се ти дико си. Аз това съм го правил, че някакво да ме стрима с него. Ой! Майко ми! Мале, те си супер много тука, бе, брат! А Никче, къде е, бе?
Ебе, влезте в колата, бе! В колата? Да, колите имат картечници и са бронирани, май. Аз тръм. И май, трябва ги изнесем първо. Преди всичко. Айде! Взем аз свиткин. Лудница. Имам бисквитки, момчета, не ме предснаете. Да. Не се кача при някой от вас. Какво става такъв човек? Чакай, чак, че объркам пътя аз. Ай, убихаме. Оп, идвам тако се пече при тоя. Никъде, леле. Никич, качвай се. Качвам сега, че въртата се съднахме резко. Оп, айде. Бързо. Айде. А, чакай, не мога се. Имаме само един живот, внимавайте. Ето. Вътре са, живи сме. А, тази другата кола? Тук долу, давай. Ние да я вземам. Оп, убих пилот. На един хеликоптер. Това ще бъде други хеликоптер. Сега ние трябва да излезнем просто, нали? Да. Да, мисля, че трябва да излезем. Това ще бъде хеликоптер, гас. Файс, убеш ли? Готио, дай да скачаме тук. Айде. О, стига, бе! Убиха ли те? Аз мисля, че си го бил. Ти викаш, дай закачвам, аз ще не гледам дали има хора. Стана. Е, жалко. Добре, това ще трябва да го планираме малко по-внимателно. Добре, дай да вземем сега и другата чука. Хубото е, че напусна тук направо. Кой ще кара, кой ще стреля? Тук директно, бе. Да. Да, и готил съм при теб. Ай, как се качи на картечницата? Не, нямаме картечница. Това отгоре, какво е? Това е картечница, да. А, да. Обърках. Джипарите. Ой, чай, тук вече идват някакви. О, да, май ще трябва наистина един да ме картечница. Дай си да вървим в конвой. Така сме доста по-добре защитени. Какво да правим? Да вървим в конвой. Да караме в конвой. Те имат картечница тежка, могат да свалят хеликоптер. Убих! Взрих колата и излезал съп от нея, DJ Диан. Тръгваме. Мерси на въпроса съба. Давайте, момчета. Точно взривих една кола и ми се събнаха в същата секунда. Ай! Обърках го да. Чакайте. Ей, тук направих един шорткът миналия път. Това нещо как катери. Да, много е сцепено. Аз... Леле. Идвате ли? Сериозно ли бе? Ето ли? Ай. Изчезваме. Май убих абсолютно 30. Да изчезваме в нощта. 300. Слушай, това е много, смисъл не е много бързо, но е някакво супер маневра, но и супер... Да, именно. Много е готово. О, лише, 20 бита. Аз ти готи, как сме днес, още бито е, ама няка. Аз за бито е, ти живея, бе. Това са съобщение. Това са картечницата, обаче... Аз так само за бито е ти го правя. Ооо! Трябвам бисквити. Така, аз да не стрям по вас, бе. Яш бисквитки, те спър. Ой! Неща вас танцувам с тази кола направо. Помощта! Помогнете! Неща тук, бе! Някой, моля ме се бъре, че ме убиха тежко. О? Да. Чакай, качвай се. Ай, неки ти бързо. Ето. Браво. Готвил сам си? Знам, а не ми да. Ръката ми откъде търчи. Е, добре, това убиха, не е ли бурнер на колата? Сам, защото реално там нали има картечници. Да, някакъв трябва да дош. Не, карайте, виж, убивайте вместо мен. Пръснаха. Трябва да се върнем? Аз съм чудя за какво се забива в нищо. Трябва да се върнем, така ли? Не, няма смисъл, давайте газ. Изоставяхме готи. Ама аз съм на едно кръв. Ай. Изтърваме коня. Не искаш да стреляш от гот? Аз не видях какво. Идват! Ето. Изнасяме всичко е наред. Сега карай след мен. Там точно се затворя. Че да пуснем дълги и така. Що ни? Ама хатата не е бунт. GTA плен. Вратата. Ще останете без врата. Затворихме. Готи карай, ако... Казвай, ако искаш да... Аз тук имах някакъв шорткът. Не, просто карай. Може отидка да минете директно през линиите. Да, отидка. Да, отидка надясно просто. О, но... Штрак. Ехе. Само, че трябва да пазя готил да не паднеш. О, паде му. Ой! Идвате, нали? Да, о! Мале, тук се взява. Това не е пърчи коптелите, че е. Еп. Цик. Тя вече заседна. Трябва повече да си укай така. Аз ги заривам тъжко ти. Ай, с много тежиш. Ваа! Добре, откъде няма минава. Ще се обиколим. Момента и сега, да.
Сега сме при вас. Разцепих. Кема някакви допълни огради и работи, човек. Давайте. Качваме се на пътя. Тук през някакви самолети работи, човек. Чакай. Някакви огради. Няма проблеми. Умря? Събрахме се. Го. Готик умра? Готик умра ли? Не. Всичко е 6. Нямам имо... Все още имаме шоу. Готик умра. Трябва такива неща, да. Само няма да умира, чай. А, така, правим го. Смазвам. Да. Чай само да не. Се размажа в някакво дърво. Ууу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 ooo Не, това беше от С4-то ми. Да. Тежко гръмно. Експлозивния кактус. Ле. Много лега, да изпреварваме този караван. Кажи да правиш на клавиатура до 30 лева. Не знам всъщност. Мой. Какво гърми там, какво се случва? Ние сме в друг път. Готио, я ги разчисти тези деца за нас. Гърма ги здраво с бомби. Не, какво искам. Айде, спрати се. Аз батон, аз ще видим. Гърма ги здраво с бомби и тон. През доматите, през чушките, айде. Много ясно. Какъв е тоя пън, бе? Бай ти храста, човек. Насилил съм се с тоя с... Това танк, човек. Караме някакъв танк и някакъв пън. Що пич, видя ли пред нас как изрина тази кола, бе? Сам аз го видях. Да, е внимателно, елегантно. Штепо! Още сме там. Само че се предсем, че са, нали, колкото по-близко стигаме, толкова по-забъркано ще става. Да. То май даже не беше от лошото. Тук вече... Ще се ударихме в някакъв камъняк, бе, майка. Трактора! Трактора, че! Пържиха бомбите, обаче, ще трябва ги тупа. Чай, той ще го сказа. Айде, успе. Така. Има ли смисъл да спирам? Аз защо още спирам да стрелям, бе? Да. Няма смисъл да спирам, бро. Минам на гърба. Брат, ко... Което ми е на екрана е... Как летим, човек, направо? Плутница. След нас има 35 минути. Знаме, имаме 4000 следи от куршуми по колата. Да, и ние сме така. Стъпваме фарове, няма нищо. Чакай, какво става са? Що? Рамбо би се гордял. Трябва да ги убием. Трябва да убием някой. Да не би тия двете дете? Да, е Саши. Айде. Имайте, че има това. Готи остана само още един. Какво беше това? Граната. Давайте, към дроп-офф овицата. Още един. Добре, защо мен да преди малко ме покажеш там отсреща един? Да, да ме го покажеш. Нали и на тебе ти покажеш? Да. И сега те като казаха убихме, Ай! Как е? Главата ми вече! Оо май факин гад, тая кола ми направи брейк денс на главата и си още съм жив. Смятай. Люди, не мога да се боле ми се. Готю падна. А да, Готю падна. А, не, чакайте. А, добре, Ники, ти ще го дозакараш. Да. Аз с чука се разхождам тук и после. Аз не вярвам, човек. Не слизам. Брат! Царете вратата, аз съм си домат! Аз от тук не съзвам. Къде минавам? Пак. Тук долу някакви маршрути си намерих. Тук е пранета чершафи. Ой! Ой, тя право е. Ой, тук с гащите съм си прострел. Мислех, че умря. Фистия. Някой ме с гащ. Не, жив съм. Извинявай. Това съм жив всичко е наръчно. Айде! Разпасуват колите. Авто джамбар. Много яко, бе. Много приятно. И сега ще ни дадат тази без колата. Ще ни дадат тази кола без картечницата, бах ти гадна. Но реално това са... 50-50. Готика най-слаб. Не са самите хейс, това. Тя е само за цивили. По 20 палки. Ей, платено. Ай! Пласкан съм. 20 палчици. Тъжно. Ооо, стабилно XP, човек. Много приятно. Експитва направо, приятно излиза. Штрак. Що е по-близко до апгрейда на двигателя на бебето?